невиждан до сега. Бързо се изстрелва някой, що умигне. Малкото момиче и домашният любимец. Те остават, що прошилката се тегне. Те са Хамстер, Хамстер и Гретел. Остават дори в капан. Хамстер, Хамстер и Гретел. Хамстер и Гретел. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новак. Hamster, Hamster.